Няма нищо по-релаксиращо от това да си лежите и да се възхищавате на стая, която сами сте редекорирали и боядисали. Но какво биха ви стрували подобни фантастични резултати? Помислете и за това. Винаги трябва да се следват някои много важни стъпки. На първо място трябва да се покрият мебелите и всичко да се облепи с хартиено тиксо. И след това вече започва истинската работа. Без значение колко внимателни сте, боята винаги капе от валяка или четката. Когато не разполагате с най-добрия инструмент за тази работа, боядисването се превръща в мръсно и стресиращо действие. Вие се обърквате в суматохата и търсите по-лесни варианти, например да оставите съда с боя на стълбата, но накрая го изсипвате. Всичко това може да се превърне в истинско бедствие. От доста време боядисването се възприема по този начин. Дойде време да направим живота ви по-лесен. Дойде времето да се запознаете с Paint Runner Pro. Paint Runner Pro ви помага да боядисвате по-лесно, по-бързо и без мръсотия. Сега вече всеки може да боядисва като професионалист. Просто напълнете Paint Runner Pro с любимата си боя, сложете капачето и действайте. Вътрешната система с отвори на Paint Runner Pro смесва и разпределя боята с прецизността на машина, равномерно и без усилие от ваша страна. Повърхността от фини влакна осигурява всеки път невероятен завършек за кратко време. Тавани и стени, които биха отнели часове, сега ще ви костват по-малко време с Paint Runner Pro. Просто го поставяте на тавана и започвате от средата към краищата. По време на боядисването няма да капне никаква боя. Боята е в контейнера, а вие просто го движите напред-назад за гладко и равномерно боядисване. Напълно уверени сме, че не пръска, не се паникьосвете, няма да пострадате. Когато спрете боядисването, боята спира да излиза. Изключително! Нетърпелива съм да го пробвам у дома. Ремонтираме банята и сме към финалния етап, така че ще успея да го пробвам веднага. Просто използвайте Paint Runner Pro. Използва се изключително лесно. И се почиства също толкова лесно. Най-полезен е за боядисване на високи тавани. Имате възможността да боядисвате почти всичко без паузи. Перфектни резултати всеки път, без мръсотия и суматоха. И най-важното от всичко е това, че Paint Runner Pro не капе и не пръска. Друг важен аспект от боядисването са ръбове и довършителните линии. Трябва да боядисвате около ключовете за осветление, контактите и прозорците. Затова имаме Paint Runner Pro Edger. Просто го напълнете с боя, затворете капака и боядисайте до самия ръб с увереност и прецизност, без да е необходимо облепене. Платнената външна повърхност осигурява всеки път невероятен завършек. Трябваше да го открия по-рано. Погледнете ми, имам боя навсякъде. А с него никога няма да ми се случи нещо подобно. Брилянтен е! Изключително добър продукт. Дори аз мисля да го изпробвам. Вече няма да имам нужда от майстор, за да боядисам до вас. Не е възможно. Това нещо наистина работи. Когато спрете боядисването, боята спира да излиза. Изключително! Със сигурност се питате как се почистват Paint Runner Pro и Paint Runner Pro Edger. Просто ги поставете под течаща вода, докато от тях започне да тече чиста вода. За всички онези труднодостъпни места, комплектът е включен от дълго приспособление за боядисване зад радиатори. Не трябва да сваляте радиатора, за да боядисате стената зад него. С Paint Runner Pro Corner можете да достигнете директно до най-тесните ъгълчета. Всички аксесуари към Paint Runner Pro притежават същата модерна технология за същия професионален завършек. Комплектът на Paint Runner Pro включва невероятния Paint Runner Pro, удобен Paint Runner Pro сет за боя, Paint Runner Pro Edger за ръбове, полезна кана за наливане и смесване и, разбира се, удобно приспособление за боядисване зад радиатори и ъгли. Всичко това ще ви бъде напълно достатъчно, за да боядисвате като истински професионалист. Обадете се сега на телефон 02437-2277 и поръчайте цялостната система за боядисване Paint Runner Pro на изключителната цена от 59 лева. Дойде време да декорирате дома си бързо, лесно и без никаква мръсотия. Дойде времето да си подарите професионални резултати, постигнати за минимално време, благодарение на Paint Runner Pro. Обадете се сега на телефон 02437-2277 и поръчайте цялостната система за боядисване Paint Runner Pro на изключителната цена от 59 лева. Комплектът на Paint Runner Pro включва невероятният Paint Runner Pro, удобен Paint Runner Pro съд за боя, Paint Runner Pro Edger за ръбове, полезна кана за наливане и смесване и, разбира се, удобно приспособление за боядисване зад радиатори и ъгли. Всичко това на невероятната цена от 59 лева. Изберете боядисване за кратко време и без никаква суматоха. Изберете Paint Runner Pro. За бързо и удобно пазаруване разгледайте нашия уебсайт tvboutique.bg. Възползвайте се от това изключително предложение на TV Boutique. Обадете се и поръчайте сега.